Едва ли много от вас изпомнят появата на първия фонпад на Asus. Таблетът, който предлага телефонни функции, обаче изненадващо се превърна в търсено решение за много потребители, защото с развитието си модификациите получаваха все повече подобрения и като изключим нестандартния облик на притежателя си, който с 7-инчово устройство се разхожда из мола или по улиците, то функционалността на таблета си остава безспорна. При това цената му се утвърди като сравнително достъпна за масовия потребител. Разбира се, използването на hands-free в подобни случаи е повече от препоръчително. Инженерите на компанията днес се опитват да ни изненадат приятно с нови добавки в популярната серия, като например втори слот за сим-карта и какво още, предлагам да разберем заедно в следващото ни видео. Официалното име на модела има и разширение Asus FonePad 7 FE375 и дори още няколко букви, за които може и да не ни стигне времето в това видео, затова ще ви ги спестя. Всъщност на пазара може да откриете две разновидности на модела, които имат и някои козметични разлики, но и такива, които са свързани с хардуера. Дизайнът на устройството не е претърпял драматични промени, но този път ми се струва една идея по-удобен за придържане с ръка, защото изтъненото пространство около дисплея позволява по-лесно да го обхванете в лънта си. Като цяло пластмасата не се различава много от тази на бюджетните MemoPad модели и трудно бих определил като нещо твърде изискано и луксозно, но все пак хубавото в този случай е матираната повърхност, която няма да оставя дразнещи отпечатъци от пръсти. Теглото е свалено в рамките на 300 грама за по-лекият от двата модела, а дебелината също е паднала под 10 мм пак за него. Всичко това, разбира се, е бонус по посока на лесното боравене с една ръка на таблета. Двата слота за SIM карта и този за картата памет са прикрити под продълговато капаче, което ви препоръчвам да пазите от изкубване от корпуса, защото в този случай ще поставите и трите порта под влияние на нежеланите замърсявания или влага. Двата стереоговорителя определено са си бонус в случай, че се спирате на подобен компактен таблет. Екранът е част от приятните изненади на таблета. 7-инчов с IPS матрица и HD резолюция от 1280 по 800 пиксела, което прави гъстотата им на инч малко над 210. Резултатът не е много близък до този на Retina екраните, например, но и цената на таблета е сравнително далеч от тази на впечатляващите конкуренти. При всички случаи в този ценови клас можем да поставим новия FonePad 7 в категорията на добрите предложения със своите според модела 300 или 400 нита яркост и сносния глина виждане. Той има покритие, редуциращо пръстовите отпечатъци, макар аз повече да предпочитам това намаляващо от блясъците от пряка слънчева светлина, защото такива се наблюдават в изобилие и ще трябва да свикнете с тях, ако искате да сте притежател на този таблет. Хардуерът, който е отговорен за функционалното използване на всички възможности на таблета, е повече от обещаващ. Това е 4-ядрената платформа на Intel в нейните два варианта. Тя вече ни предлага не просто 4 производителни ядра, но и този път е сервирана в 64-битова версия, с която от Intel се надяват да скъсят дистанцията, която Apple взе със своя A8 чип. За съжаление, тук ограничението е в използването на 64-битов софтуер на Android, но разработчиците на Asus са се постарали да оптимизират системата за максимална производителност таблета си. Така резултатите от бенчмарк тестовете на модела са действително впечатляващи. Моят опит с системата в никакъв случай не е негативен, но все пак някои от най-тежките мобилни игри, които стартирах на него, показаха известен лаг. За това може би допринася и само единият гигабайт оперативна памет, който не се нрави на повечето от нас, разбира се, но пък и това е масово прилаганата памет в конкретния ценови клас. Малко неприятно беше впечатлението от рестартиралия се на два пъти без видима причина таблет, за който обаче трябва да имаме предвид, че беше предоставен като тестова бройка. В тях често се допускат пробойни, които рядко достигат до пазара в крайния клиент. Споменавайки Android, няма да пропуснем да отбележим, че той идва в своята 4.4 KitKat форма, но и с леко обновен юзер интерфейс на компанията, наречен Zen User Interface, с който вече сме ви срещали в други наши клипове. Задната камера предлага някои интересни софтуерни решения за обработка на снимки и видео, или пък възможността да снимате огромен брой снимки с функцията Burst Shot, с която можете да заснемете множество кадри от спортния ден на детето си или просто да уловите моменти в някои житейски ситуации. Трябва обаче да признаем, че мегапикселите на камерата едва ли ще я доближат до фотографските хитове с нейните 2 или 5 мегапиксела в различните варианти, но и едва ли целта на производителите е била точно такава. В заключение, няма как да пропуснем достоинствата на таблета, който срещу цената си ще ви осигури 2 слота за SIM карта, една за интернет трафик и една за обаждане, или дори две карти, използващи телефонната функция на таблета. Затова е помислено дори в интерфейса, който ще раздели двата телефонни потока, ако е необходимо. Производителността му ще бъде приятно усещане за потребителите и макар да имам някои забележки към поведението на таблета при някои забавения на Android, поне за сега съм склонен да ги отдам на предпроизводствения модел, с който се сблъскахме.
Още за модела вижте на TabletBG и News TabletBG в текста на Християн Цуцев. С вас беше Георги Добриков. Чао и до нови срещи!